Здравейте, аз съм Галя и днес искам да ви разкажа за тази интересна орхидея, която ми цъфти в момента и за рода, към който тя принадлежи по принцип. Това е Ликасте Анджелае. Не съм сигурна дали го произнасям правилно. Това е чист вид ликасте от групата от род орхидеи ликасте. Като първо бих искала да ви разкажа малко повече за самия род орхидеи, които са страхотно интересни. Не се срещат толкова често в България и са малко по-различни. Това, което мога да ви кажа е, че по принцип са от Централна Америка. Има около 30-40 вида, които се срещат в природата и огромно количество хибриди, които се създават от човека и мога да кажа, че най-впечатляващите хибриди на ликасте идват от Япония, като към края на видеото ще се постарая да сложа повече снимки, за да видите за каква красота става дума. Иначе, конкретно за този род орхидеи, това, което е характерно за тях е, че почти всички имат така наречените шипчета, ето тук отгоре на псевдобулбите, значи това са симподиални орхидеи, т.е. растат странично, изкарват нови растежи, оформят псевдобулби и при ликасте е доста характерно тези шипчета. Другото, което също е изключително интересно и нестандартно при този тип орхидеи е, че могат да вадят много цветоноси с по едно цветче от една и съща булба. В моя случай сега тук имаме два цвята от една псевдобулба, но могат да достигнат и до 8 цветоноса от една псевдобулба. Става една гора красива, невероятна. И така, това, което искам да ви споделя е, че всъщност ликастетата се делят на различни групи, като това, което е най-основното разделение според мен е, че някои са листопадни, а други не са листопадни. Като цяло се срещат на надморска височина от нивото на морето, т.е. от 0 до към 3000 метра надморска височина, което означава, че могат да бъдат доста разнообразни в начина си на отглеждане и в изискванията си. Но като цяло по принцип ги водят по-хладнолюбиви, с по-висока влажност, че обичат и не чак толкова брутални високи температури. Като всъщност основното разделение, което поне за мен е основно разделение на листопадни и нелистопадни, всъщност си определя и не мога да фокусирам, определя и различната грижа, която се предполага, че предпочитат тези орхидеи. Като всъщност листопадните, те се делят на обикновено на пълнолистопадни, които са много жълти на цвят, различна вариация на жълтото, различна големина на цветчетата, но основно жълти, като техен представител типичен е супер известното ликасте ароматика, което мирише на канела, канелената орхидея, като при тях листата напълно падат. Другата към листопадните са и така наречените полулистопадни, които всъщност моето растение спада към тях, макар че реално на мен до сега винаги ми цъфти на този етап, т.е. напълно паднали листа и съвсем като листопадно се държи. Нелистопадните, вечно зелените, като например от известен представител на вечно зелените ликасте скинари, което също ще сложа на картинка, те всъщност това, че е вечно зелено, означава, че не губи листата си. И всъщност какво можем да кажем за тези две групи? Това, което е характерно всъщност за листопадните е, че те, щом са листопадни, значи имат период на почивка. Т.е. когато им паднат листата, което е там по някое време есента, изпадат в почивка, заспиват, което означава, че предпочитат много по-малко поливане и почти никакво, да не кажа никакво торене. За разлика
от вечно зелените, които след като пазят листата си, то те продължават да извършват по-засилен обмен на вещества. Съответно, това предполага, че изискват малко повече влага, т.е. не е такава драстична почивка. Според това, което чета в интернет за грижата, субстратът да просъхва леко между поливките, но не напълно. За разлика от листопадните, които могат със седмици да не бъдат поливани до абсолютно пълно просъхване на субстрата. Просто това, което е по-важното там е, в смисъл, те просто не поемат толкова вещества. И просто трябва да се избягва сбръчкване на булбите, но иначе са си в почивка с минимална поливка, само при необходимост. Това е едното нещо, което проистича от вида на листата им. Всъщност те листата, в общи линии едно растение става листопадно, когато условията му са такива. Обикновено растения, които се срещат на по-хладно, могат да бъдат листопадни, защото това е начин да оцелеят при по-ниски температури, да се съхранят, забавят метаболизма си, хвърлят листата и издържат на ниски температури. Така че всъщност това е другото, което е характерно за листопадните ликастета, че те издържат до много по-ниски температури в сравнение с тези, които са вечно зелени. Другата особеност е, че листопадните очевидно живеят някъде, се срещат в природата някъде, където предполагам има и други листопадни растения заради по-ниските температури, което само по себе си пък предполага, че са изложени на повече слънце, на повече светлина. И всъщност това, което чета като указание за отглеждането на ликасте е че листопадните предпочитат осветеност типична за катлеите, докато вечно зелените предпочитат осветеност типична за фаленопсисите. Така... Идват в различни цветове, жълти, розови, бели. Цветовете могат да са, обикновено са по 5, по 10 см, но на някои видове могат да стигнат 16-18 см. На хибриди, не знам, получава се нещо огромно цветище. Виждате моето какво е дрепчесто, много маничко. Може да имате огромни, представете си една шепа цвят, което пък съответно да е върху хибрид, който е така създаден, че да е листопаден и всъщност да имате огромни цветове по една шепа, които нямат листа. Какво мога да ви разкажа повече за моето растение? Съвсем набързо. Това е, както казах, Ликасте анджелае. Преди било класифицирано като бревиспата. Растението е при мен от 2017 година, октомври месец. Закупено е от Еквадор, от еквадорската оранжерия Еквагенера. Беше ми изключително трудно да го вкореня. Изобщо това растение доста трудно върви при мен. За толкова години това му е втория домашен цъфтеж и то виждате колко слабичко, въобще не прави обилни цветоноси. Първият цъфтеж беше 2020 година, март месец, с едно единствено цвече. 2 години по-късно цъфти за втори път с 2 цвечета. Предполагам, че имам някакъв напредък, но като цяло е доста трагично. Ще ви покажа снимки на други ликастета, да видите за какво изобилие може да става въпрос. Така че аз очевидно дали като условия, дали като навици на отглеждане на орхидеи, очевидно това не е моето растение. Основната причина най-вероятно се дължи за това, че не се справям. Най-вероятно се дължи на навика ми да поливам много рядко. Очевидно, както ви разказах, в активния период на растеж растението предпочита повече влага, т.е. сухо да е в периодите, в които е без листа, докато е с листа и булбата нараства, предпочита повече светлина и повече влага. Отглеждам го в
дребни кори с свагнум, което евентуално да задържа, да ми помага по-рядко да го поливам, т.е. да издържа на честите сухи периоди, на които го подлагам. Така че ако отглеждате ликасте, то е желателно в активния период да го поливате по-често, но като цяло най-добре е да проверите какво ликасте имате. Защото, както казах, в зависимост от това дали е листопадно или не е листопадно, то съответно би предпочитало повече или по-малко светлина и съответно би имало или би нямало сух период зимата, което също ще обоснове и колко вода да му се предлага и също колко светлина да му се предлага. Така че е хубаво да си проучите. Това беше всичко от мен. Аз бях Галя и надявам се, че видеото ви хареса.